GRX. Можете да си закупите геймърска конфигурация или периферия от desktop.bg. С код на Upcleaver получавате от 3 до 6% отстъпка. С това помагате на мен и канала ми. Здравейте, машинки! Здравейте в един интересен епизод. Това е Watch Dogs 2, предоставени от Ubisoft България. И искам да благодаря на Ubisoft, че ми предоставиха играта. Имахме проблеми с стримването на тази игра, но сега ще продължим. Ние сме в началото на играта, между другото. И в момента записвам с Nvidia... С Shadowplay записвам в момента. И се надявам качеството да е добро. Вие ще ми кажете дали играта ви харесва. Аз съм много надъхан да я играя, защото е доста по-различно от игрите, които принципно играя. Не съм играл Watch Dogs първия. Затова сега ще видим какво ще правим. Доста реалистична е графиката. Надявам се и вие да я усетите. Този пръст отзаде, който виждате, е ръчичката на Ubisoft. Не е среден пръст. Само да кажа. Зареждаме. Натиснах Continue Game, защото ние сме съвсем в началото. Ще превеждам на някои места. Има субтитри отдолу. Охо, е това е. Така, Navigational Tutorial. Може да скачаме Shift to Sprint. Можем да... Уоу, така. Може би трябва да се качим ето тук. Така... Показва ни нещо. О, има гард. Какво трябва да направя с този гард? Трябва да го убия ли? C to move between a cover. А, така. Абе, ние имаме пистолет. C. Опа. Така. Я да видим. Ами в момента мисля, че го направихме така. Може да му отворим инвентара. Всъщност, можем ли да му отворим инвентара? Hold Q to open inventory. Имаме само това в нашия инвентар. Можем да застреляме. Я да ви погледнем. Опа. Трябва да сме стелти в тази игра. Което не знам... Не знам дали се връзва с начина, по който аз играя. В момента хакваме камерата. Ами... Виждате къде се намираме ние. Това е господин Станли Уорън. И той изкарва по 115 000 долара. Тук имаш още един. Станли, не си само ти, брат. О, това е Тиманс. О, той не може да пътува в Русия. Интересно. Мога ли да му ударя едно меле, този господин? Така... Така... Ами, мисля, че и този го натръшкахме, лекинко. С йо-йо. Натръшкахме го с йо-йо. Найс. О, тук има нещо в този контейнер. Ние сме хакер, между другото. И имаме смартфон. Както виждате, добавихме пари горе вдясно. Смартфон. Виждате камерата долу, ние виждаме на своя телефон. Profile Objects. Profiling gives additional information. Значи, когато профайлвате нещо, т.е. можете да го отключите. Нямам никаква идея какво трябва да направя.
какво да направя? Как да хаквам? Това е интересно. Нека да видим всъщност как хакваме, защото нямам никаква идея. Mouse and keyboard. Добре, онлайн HUD, геймпад. Не, не сме с геймпад. Така. Тук има нещо интересно. А това какво е? Unlock. Я да погледнем. А, трябва да го... А, така. Сега с нашия телефон ще го отключим. А, така се отключва вратата. Tap to open hackable doors. Значи... Уоу! Можем да отключим тази врата. И отключихме своята врата и влязахме. You're wasting your time. Губиш си времето. Те в момента май не изпитват. He's not in. Той не е вътре. О, това са някакви хора, които ни следят. Gotcha. So that's him. О, това е той. He's got a gun. Той има пистолет. Това проблем ли е? Problem is why you keep me around, right? Проблем е защо ме държите наоколо. Time him. I'm curious. Засечете му времето. Интересно ми е. Значи... He's in. О, твърде късно, той е вътре. Охо. Значи, явно не изпитват. Дай ми... О, тия нещо се карат. Не, т.е. не се карат, говорят си за видеоигри. Айде, ама това... Йо-йо ли е? Не е йо-йо. Не е йо-йо. Мисля, че е йо-йо. Не знам. Така. Yes. We told you that already. Yeah, I never listened. Така. Това е, я да видим. Всъщност защо го направих това нещо? Не знам защо го направих така. Може да се прикрием. Тук би било интересно да влезем, за да видим какво има. За пръв път, между другото, записвам с Nvidia Shadowplay. И се надявам да е добре. Ох. Може би трябва да отидем до този. Така. Я да хакнем тая камера. Трябва да стигнем до горния етаж. Което ми изглежда интересно. To profile objects. Profiling gives you additional information. Трябва да профайлнем, т.е. със средния бутон на мишката. Три, какво ще направим сега? През Vito Tugel NetHack. Моля да хакнем. Vito Tugel NetHack. Не разбирам. Абе, моля да хакнем камерите. Не. Locate and acquire the access key. Значи, трябва да открием ключа. Ще открием ли ключа? Ела тук, бе. Ела тук, бе, господине. Тук вътре... Това е доста интересно. Няма нищо. Не мога да се върнем назад. Не мога... Няма смисъл да хакваме и камерата. Това ми се струва забавно. Я да погледнем. Има ли някъде ключ? Ключ. Къде си ключ? През вид от тъгъл NetHack. О! Oh.
това ни дава... Това ни дава възможност да погледнем... О, ние се движим... Ние се движим по... О, ние се движим по камерите. В момента мисля, че хакваме. О, хакнахме! Хакнахме, пичове. Това е много добре. Ние буквално се движим по камерите. Ние... О, това ми се струва много добре. И... Влязахме. Аз мислех, че трябва да намеря някакъв ключ, но ние по камерите буквално можем да се оправим. Чакайте, как трябваше да го... Electronic door... И отключихме вратата. Scout enemies! Така, виждам. Значи трябва да ги скаутна. Така, трябва да ги хакнем. И се намираме. О, сървър аксес. Трябва да се обръщаме. Готово. Ха-ха. Добре. В тази камера има ли някой тук? Има. Горе има ли нещо? Този го открихме. Ето, тук не сме били. Къде не сме били? Трябва да слезем някъде долу. Здравей. Здравей. То са трябва да излезе навънка. Излез навънка, излез. А, така. Готово. Мисля, че всичките сме ги тракнали. А то е физикал хак това нещо. Това е физикал хак. Така... Много внимателно. Така. His deal is he's been hanging around the DedSec IRC. О, те говорят за нас. Те говорят за нас. Nobody's been able to delete their CTOS profile before. I want to see if he's smart, stubborn or both. Трябва да минем зад него. Надявам се. Това не ми харесва. F. Рект. Нямаме нищо друго. Така, прибираме си оръжието и... Трябва да се качим горе. Опа. Той идва насам. Сега ще се обърнеш ли? Ще се обърнеш ли? Опа. О-оу. О-о! О-о! Това не ми харесва. Абсолютно не ми харесва. О-оу! Това не е добре. Това не е добре.
Оу, шит! Готово! Ескейпинг! Абе, ние може да се качим... Дай, три, какво ще направим сега? Ще направим ето така. Принципно, това не трябваше да се случва. Оу, аудиофайл. Охо, говорят за софтуер. Ясно. Добре. Да, разбирам. Разбирам. Значи ние избихме абсолютно всичко. Така, трябва да се качим горе. Ама чакай, те спят ли тия? Не можем да направим абсолютно нищо, освен да... Да вземем пари. Взимаме им парите. Ние сме в огромно сървърно помещение. О, те всичките се събуждат. Те се събуждат. Те се събуждат. Така. Хакваме. О, хакнахме ги. Така. Трябва да се качим нагоре. Трябва да се качим бързо нагоре. Нагоре. Виждаме стълбите. Леле, аз съм най-лошия хакер. Аз съм абсолютно най-лошия хакер. Трябва да минем отзад. Това сървърно помещение никак не ми харесва. Трябва да се качим горе. А, така, е това е. Оу, хакнахме ли ги? Мисля, че успяхме да ги хакнем. Ей, то е много топло, бе. Оу, ние влизаме в сървъра. 120 градуса. Ама това най-вероятно е Фаренхайт, защото ако е Целзий, ние не можем да... Леле, мале. Казаха ни... Всъщност ние ги чуваме. Ние ги чуваме какво си говорят. И в момента ние хакваме вътре в самия сървър. Така... Топло ли ти е, бе? А така, топло ти е. Ние не можем да убиваме хората. Можем само да ги обезвреждаме за много малко време. Което... не знам колко добре е. Но... Това е стелти игра, което означава, че ще имаме много проблеми с нея. Защото знаете, че аз не съм най-стелти човека, който познавате. О, дем. Така... Добре. Чудесно. Айде. Лека вечер, моето момче. Абе, трябва да изляза нагоре ли, бе? Леле, пичове, какво се случва, бе? Трябва да изляза отгоре. Може би трябва да вляза тук. Добре, влизаме вътре. И сме в контролния център. Complete the bypass. Security provider. Така. Това не ми харесва. Така, трябва да... Трябва да обърнем... Лайм.
Мисля, че е отключено. Готово! Готово, хакнахме го. Тежък хакер. Хакнахме в профила. Сега в момента свързваме някакво устройство, което източва информация. Пихома. Нямам никаква идея. Леле, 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 леле. А ние сме Маркъс Холуей. Това е нашето име. Това е всъщност сме ние. Имаме цялото ни досие е вътре. В момента мисля, че заличаваме своето криминално досие. Ама те са му приписали някакви неща. Псува тука. Изтриваме своето досие. Е, това е. Виждате, че това е като heat level. Trade probability е всъщност... виждате, в момента ние сме чисти като дупе. На 100% вече ни търсят всички. Create new profile. Age. Какво ще направим? Всъщност, не трябваше ли да си вкараме възрастта? Ние ще сложим троянски... Ще сложим вирус. Той излиза. О, вижте. Това са другите хакери. Така, хакинг. While targeting an object you could hold... Значи мога да натиснем средното копче на мишката, скрола, докато гледаме нещо и с space можем да пуснем този обект. Например, ако е табло, то ще гръмне, ако е телефон, той ще звънне. А с C можем да изключим това нещо. А с R можем да накараме хората, или примерно ето опичага, да отиде по-близо до този обект, който сме хакнали. Значи F. О, Боже. О, Боже. Оу! Взехме му парите. Така. Те започват да претърсват. Идва ли някой? Добре, мисля, че пак ще ги гръмнем. Опа. Оу, пичове, това е много лош. Не е добре това. Принципно трябва да избягаме. Не мисля, че трябва да избягаме. Не трябва ли да избягаме? О, трябва да избягаме още надолу. Леле! Това не ми харесва. Умирам ли? Не умирам ли? Какво става?
Така, излизаме навънка. В момента всички ни търсят. В момента всички ни търсят. А, майко! Излязахме! Леле, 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 леле! Така. Така, Джош сега ще ни помогне. О, им покаха тежък среден пръст. Е, това е. Оу, отвлякоха ни. Това е нашия човек, това е Джош. През 2013-та Чикаго е въведена CTOS. Това е умен град. Такава система, която да контролира електронните неща в града. Smart City Development е буквално всичко, което се контролира с компютър. The Internet of Things. 6,4 милиарда. Мале. Big Brother. Леле. Ау. Имаме свой профил. Играчки изучават децата ви. Абсолютно всичко ви следи. И корпорациите могат да знаят какво правите, какво харесвате. Всичко. Това е Smart City. Умен град, контролиран от електроника. Леле, буквално това е като мозък, да, виждате. Ау. You are now less valuable than the data you produce. This is the new reality. Това е новата реалност. Is no longer an option. With threats to personal freedom rising, many are stepping forward. Whistleblowers, activists, and hackers have drawn their battle lines, putting the establishment on watch. But are they threats themselves, or have they become freedom's last line of defense? Freedom's last line of defense. Това е бъдещето. Електрониката контролира животите ни, абсолютно всичко. Всичко е следено. И хакерите са последната линия на отбраната. Какво? Вътре ли съм? Питаме ние. Добре дошъл в DeadSec. Това са група хакери. Наши хора вече. Аз съм Ситара. Това е Джош. Hot sauce. Yo, you're hot sauce? Yo, man, I loved your frat house hat. Real talk. Thanks. This weirdo's wrench. Това е wrench, това е ключ. And this Casanova is Horatio. А този любовник е Horatio Casanova. Този Казанова е Horatio. It's the crew, huh? Това е екипа. Took y'all long enough to come get me. Shit. Отне ви много време да дойдете, мамка му. CTOS не е просто компютъризирана програма. Те контролират живота ни. Big Brother и Little Brother. Буквално големия брат има се предвид наблюдението. Всичко в държавата и малкия брат. Всичко е вече в едно. Камери. Абсолютно всичко ги следи. О, той яко луте пичагат. They can reject your fucking application before you click on it. Congratulations, you have been pre-rejected for a credit card. Това означава, че буквално преди да искаш кредитна карта, те могат да откажат твоята апликация преди да си я взел. Мисля, буквално пререджект. Ще започнат да ни арестуват преди да сме извършили дори престъпление. Fuck it! Fuck it, man! We're hackers. We outthink, we out there. I say we tear down the fucking wall. Hey, show everyone what Bloom's up to, man. Bloom е тази компания, която го прави всичкото това нещо.
И всъщност тази персонална информация е използвана да обере хората от тяхната... от всичко в техния живот. Инсталирах бекдор. Хакнал е системата. Ние хакнахме системата. Ние се оказахме много мощни. Охо, е това е. Здравей, брат, имаш ли време? О, ние сме тежко пияни. Night run, isn't it? Hey, what are you running from the cops? Maybe I am one. Може би аз съм Ченге. You look familiar. О, боже мой. Какво прави това? Have a good party. О, боже мой. То пичага каза, че може би е Ченге. О, боже мой. Fuck you, Bloom. Fuck you, Bloom. О, боже, ние сме много пияни. Ами машини, това беше първата мисия и се надявам да ви е харесал епизода. Ако е така, кажете ми, от време на време ще снимам на тази игра, няма да играя без да снимам, пък може би ще кътвам някои от скучните части, но в момента се събуждам. Воу! Какво става? Здравейте! Чи телефон е то? А, това е нашия нов телефон. О, ние сме си схвърлили телефона. Още отидем в The Hacker Space. О, ние сега трябва да видим картинките и да отидем до някакво хакерско място. Стани! О! Не мога да станем. Къде се намираме, бе? What the... О, има и жена. О, дем. О, дем. Добре дошли в Watch Dogs, приятели! Искам да ви кажа, че за мен ще бъде голямо удоволствие да играя играта. Няма да е нещо дейли, но ще го виждате от време на време. Не мога да го стримвам, защото играта не е оптимизирана. И се надявам този епизод да ви е харесал. Ще се видим в следващия такъв. О, а, какви гащи имаме. Невероятно. Интересна работа. I guess I was lit, huh? Like Mardi Gras. Go get yourself something to wear and I'll tell you next. And you'll need your phone ready for operations. О, ние сега трябва да свалим приложенията си. Ние трябва да свалим приложения. Трябва да си свалим приложенията. Така. Буквално трябва да свалим. Трябва да свалим приложенията. Noodle Maps. А това е Google Maps, ама това е Noodle Maps. О, боже мой. Така. И по Noodle Maps ще можем да видим къде се намираме. Интересна работа. Мога да отидеме до което си поискаме място и то да го траква. Така че трябва да мога да хакваме абсолютно всички камери. Красота, пичва. Ще се видим в следващия епизод. Аз бях Noob Cleaver. Peace!